издание на Джавад фестивал. Той е юбилейно, защото годината е юбилейна, това е 10-та година, 5-та година на Ленгото. Съществуване, да, се навършва. И тази година изданието е малко по-специално. То е част от един голям целогодишен проект, който се нарича Времеви зони, за който директора на фестивала може би ще ви каже няколко думи. Така, добре дошли от мен, аз съм Ябор, но казах директора, нека да дойде и да по традиция да открие Светослав Николов. Давам ви думата. Здравейте на всички, добър вечер. Много се радвам, че сте тук, които са участници, които са публика. Радвам се, че започваме. Тази година наистина е много специална, защото имахме две годишнини. Преди един месец ние празнувахме 10 години ателие по пространство. А сега е пета година от Джобен фестивал, т.е. двете издания. Заповядайте, ако искате, влезте, елате да видите за малко. Добре. Добре. Да. И те бяха подкрепени от столична програма Култура за, в един общ проект, който се нарича Времеви зони. Той включва още няколко неща, които обхващат цялата година тази, така като юбилейна. Много се радвам, че така се обърна внимание, както и медийно, така и хора писаха и участваха. Имаше много участници тази година, даже се наложи да връщаме или да пренасочваме за следващия фестивал, така че много ми е приятно това, че все още хора правят по-малки форми на изкуство. Все още. Все още, така че се надявам да продължавам да го правя, докато има все още хора, които кандидатстват и които се представят. Аз ще се опитвам максимално да привличаме публика и да го правим по-широко и по-голямо. Това е основното. Искам да кажа, че едното нещо, с което трябва да стартираме, може би, да минем към изложбата. Едното нещо е какво носиш в своя джоб, в който участниците от фестивала са оставили, ето там долу, може да ги видите на това малко черно плаче. С тази изложба ние започнахме изобщо джобен фестивал. Всеки извади от джоба си, нали, както консервена капачка, лище, мъхче от дреха и така нататък. Артефакт. Някакъв артефакт и той стана произведение на изкуството и това всъщност даде началото на джобен фестивал. И сега след 5 години ние правим отново тази изложба и всеки от участниците, който идва, ще оставя по един артефакт, за да може тази изложба да се допълни и да стане така хубава и представяща него. Това е нещото. Другото голямо е, че успяхме да принтираме всички плакати от джобен фестивал. Може да ги видите тук и горе. Успяхме. Да, успяхме. Както и долу за 10 годишнината на Ателие Пластелин, пътя в мазето може да видите... Да. Изложба плакати на голяма част от нещата, които тъй като 10 години вече имат доста плакати. Но представителната част е сложена там долу. Това е основно специално за джобен фестивал, вече нататък. Да, нашата мисия е да подкрепяме хора, които искат да стъпят на сцена, да покажат това, което правят, да им дадем самочувствие, да срещнем хората, да обменят мисли, да срещнем почитатели с артисти, артисти с други артисти, артисти с критици. Не може да е някой критик този път. Така, по традиция започваме с изложбите, за да дадем така време на още хора да дойдат. И между време да представим хората, които чието творби са изложени за днес. Благодаря ви!